Това ли е най-добрата жена ММА боец в света в момента? Непобедената Дакота Дичева не даде на феновете зрелищния нокаут, който очакваха срещу ветерана Денис Килхолц, но вместо това тя изнесе абсолютна лекция по контрол на дистанцията. Дичева е ръстов страйкър и предпочита да стои на дистанция и да използва дългите си крайници, докато постоянно сменя между прав и обратен гард. Когато Килхолц опита непредпазливо скъсяване, Дакота я посреща с мощен десен крос. Най-опасният елемент в играта на Дичева е тай клинча и опустошителните колена, които вкарва оттам. Дакота прави финт с лявата ръка, който провокира париране от Денис. Веднага следва ляв в тялото, който ангажира вниманието и ръцете долу. Това отваря пътя за двоен контрол на врата и серия от мощни колена. От дистанция Дичева използва честата смяна на гарда да обърква съперничката си и да я наказва с кикове в тялото и прави в главата. Отново в клинч, Килхолц получава нови колена в корема. Решена да не допуска повече, нидерландката вдига левия си крак в защита, което обаче я лишава от здрава опора и Дакота се събара с лекота за кратко, преди отново да я накаже с удари в клинча. Освен очевидната доминация в страйкинга, Дичева записва и няколко събарения и ground and pound. Третия рунд също минава под доминацията на Дакота, която вкарва повечето и по-поразяващи удари, както от дистанция, така и в клинч. Дали от уважение или от предпазливост, Дакота така и не натисна спусъка за приключване, но записа категорична победа със съдийско решение.